ако обичате. Благодаря. Моля за внимание. Има ли пътници на Полярния експрес, които желаят напитка? Така си и знаех. Донесете спешно за всеки по нещо. И да е горещо. Шоколад. Пийте нещо горещо, за да ви стане смешно. Пийте спешно. Шоколад. Правило едно имаме ние. Нищо студено тук не се пие. На огън първо трябва да заври, после го сервираме, нали?